Емил Борисов, касета 8, писта 2. Глутницата, все вълновата дружина се събраха вчера и решиха тая зима глутницата да намерят. Разделиха се на три и тръгнаха веднага, но никой нищо не откри, глутницата пак избяга. Най-подир в гората изкопаха вълча яма, примамка сложиха в средата и покриха я с лама. Новината онзи ден стигна до кошарите, глутницата падна в плен, облегчение за овчарите. Много хора се събраха край изровената яма и с очите си видяха тая глутница голяма. Баба Марта, баба Марто, ставай, стига си лежала, бързо, бързо преминавай на турбината ни цяла. Пижо и пендо закачи на всичките деца, та отдалече да личи, че вече си дошла. С мартиничките красиви, агънцата малки закичи, круши ябълки и сливи, нищо не пропускай ти. На плажа. Сега ще ви разкажа нещо много смешно. Случи се на плажа и ми беше интересно. Като всичките жени и пена се съблече, покорем се на тъкми и на глас си рече: след час и половина ще добия страшен тен и където и да мина, ще се влюбят в мен. И пена се отпусна от топлите лъчи, заспа дълбоко и пропусна мигът да се завърти. Когато се събуди вече, беше изгоряла много, над нея слънцето печеше и я наказа строго. Смъка пена се изправи и по бански се прибра, а в хотела си направи тараторче на гърба. След десетина дена тя отново се оправи и видях наша пена бани слънчеви да прави. Върху пясъка лежеше с плажно масло в ръка, корема си печеше, но не спеше вече тя. Самолетчето на Томи. Томи сам направи самолетче от дома, от дъщици здрави, плат и мукава. Дълго време ряза, мери и лепи, даже се поряза, но не го боли. Перка му постави малки колелца, място за пилот остави и му даде името Оса. Самолетчето стоеше на бюфета без мотор, иначе навярно щеше да литне в синия простор. Той ми много го хареса и на видно място го държи, толкова с радост му донесе самолетчето в онези дни. Честит рожден ден, Емо! Днеска моя внук има повод да празнува, затова сме всички тук, затова и музика се чува. На този ден се е родило най-красивото момче, моето внуче мило, на мама сладкото дете. На този ден, Адаш, бъди засмян до уши, хайде, неско и каяш, да станеш силен ти. На здраве, мило внуче, живо-здраво да растеш, много-много да се учиш, на всички радост да дадеш. Опомни се, народе, опомни се, народе мой, и не се поддавай, почитай празниците свои и светиите наши уважавай. Опомни се, народе засмян, и отстоявай като един нашия Трифон Зарезан, а не онзи Валентин. Него нека го празнуват там отвъд океана, тука песни да се чуват за Трифон Зарезана. Нашия светия благ с песни да възпеем, нека да покажем пак, че умеем да живеем. Когато в чашите искри неговото вино лудо, сред младите любов гори и тогава става чудо. Баба Марта иде, баба Марта се задава и какво ни обещава? Днеска слънце ще пече, от тебето утре ще тече. После вятър ще задуха, пак навличайте кожуха, може сняг да завали по поляни и гори. Знам, че баба Марта носи всеки път такви с въпроси, но я чакаме да дойде бърже, отново мартиници да ни върже. Спижо и пенда да закичи, и момченце, и момиче,
всичките дървета плодни, да си дойдат щъркерите родни, нищо, че си променлива, бабо Марто, да си жива, пак размята и дълга в уста, да се маха тая зима пуста. За 8 март погледнете календара и не крийте си парите, кой колко ще изкара за празника на жените. За жената отделям тези, ето и за мама, на тъщата за протези и за мене не остана. Службата ми вика дай, колежките са вече 3 и това ми било рай да останеш без пари. Но жените заслужават много повече дори, като рози разцъфтяват, щом празник наближи. Празнувайте, жени красиви, за вас са всичките цветя, бъдете вечно живи, за да радвате света. Жените празнуват, жените се събраха своя ден да отбележат, пиха, ядоха и пяха, докато се нарежат. Масите стояха цели, отрупани с мезета разни, от тук оттам си бяха взели, но чашите им бяха празни. Тогава влязоха мъжете да ги поздравят учтиво, па си плюха на ръцете и стана парти диво. До късно през нощта мъжете ядоха и пиха, а жените още вечерта своя празник провалиха. Накрая всичко мина тихо, масите стояха празни, мъжете яко се напиха в чест на хубавия празник. Баба Марта си замина, баба Марта изкачи с последни сили планината и отправи отслабнали очи назад към равнината. Дълго гледаше надолу, с мъка местеше очи, гледай ти полето голо, с тревица пресна се покри. Полека стана и пое по билото на планината, за последно искаше поне да направи нещо на земята, ала бързо се отказа, небрежно махна с ръка, една тояшка се отряза и потъна в дънгора. Баба Марта си замина, но остави своя брат да покрие цялата родина с цветя и благодат. Птичи грип, много лебеди умряха покрай нашите реки и децата ни разбраха, че опасност ни грози. Лятото порой ни влече, хората останаха без дом. Птичи грип сега донесе от север зимния сезон. Какво сме толкова съгрешили, че не спират нашите беди, помогни ни, Боже мили, от тоя грип ни отърви. Как можеме да спреме лебедите бели да летят, да не кацат в нашите водоеми, по-далече да стоят. Тук пристигат заразени и умират в самота, от грипа поразени слагат край на песента. Пакостника слави, днеска бате слави, пак беля направи, скочи от дивана, за масата се хвана и стъклена такана на парчета стана. След това избяга, както му приляга, и на двора сам вдигна шум голям. Кучето оплаши слави и още 2 бели направи. Котката избяга вече, скри се нейде надалече, петлю герести красив, как така остана жив, днеска той се отърва само с няколко пера. Той бати слави, до кога така ще прави? Ето за капак удари на дядо кроткото магаре, ала Марко рипна и добре го рипна. Бате слави полетя и до плевника се спря. Той нададе силен глас, оле-ле, умирам аз. Смъка се изправи и към къщи се отправи. Ето го сега лежи, от очите капят му сълзи и пред всички обещава, на високо клетва дава, че веднъж да се оправи, друг ще бъде вече слави. Неочаквана среща. Пена бе свободна днеска и отиде на фризьор да се направи прическа за идващия събор. Искаше да изненада Дуда своята колежка, като стане по-млада с новата прическа. Пена влезе и зае едно място до стената, някакво списание взе и остана с пръст в устата. В огледалото отсреща тя се гледа наша Дуда,
Оная също се облещи и направо се очуди. Как възможно е това и двете да са тука, всяка скъдрава глава сама ще се фука. Двете дружки се засмяха на случайната им среща, все пак доволни бяха, че ще бъдат с прически. Музиканта. И аз не зная откъде, но в кръчмата на Нане музикант един дойде и щял да остане. Казват свирил на цигулка и имал хубав глас, но бил свит като шушулка, притеснявал се от таз. Тая вечер щял да свири в кръчмата от рано, поприще дошъл да дири за изкуството си само. Най-подир настъпи дългоочаквания час, цигулара свит пристъпи и чухме неговия глас. Цигулката простена жално и мелодия нежна се разля, всичко беше идеално, щом настъпи тишина. Песните му се редяха, все игриви, живи, в кръчмата доволни бяха, че има кой да свири. Тъй полека-лека, сред песни и шеги, свикна стаж човека и остана да ни весели. Пижо и Пенда. Седнал пред старото кюмбе, Пижо пълнеше лолата, въглен с машата взе и продума тихо на жената. Стана тя каквато стана, ще ни внасят от Китай, криза някаква обхвана, Пендо родния ни край. Пак ще радваме децата, но с китайска вълна ще ни стягат по средата и в кашони ще ни пълнят. Пижо дръпна от лолата, хайде, жено, да вървим, да обиколиме селата, щом на себе си държим. И тръгнаха с торбичка пълна, Пижо и Пенда в зори, направени от наша вълна, без висулки и игли. Промяна. Зимата се умори, ето времето омекна, на затопляне върви и слънце вече пекна. Капчука скоро ще запее своята позната песен, потоци от вода ще лее през олука тесен. Природата ще се събуди от дългия си зимен сън, ще потекат потоци луди между камъните с весел звън. Пролета ще ни прегърне своята прегръдка нежна и в спомен ще превърне тая дълга зима снежна. Честит юбилей! Налей ми, нетке, налей от тая върла ракия за твоя днешен юбилей, пълна чаша да изпия. Вдигни раздравица с вино и чашата изпий на екс, че сред веселие да мине юбилея, що празнуваш днес. Навярно днеска ще получиш картички на твой адрес и с радост ще научиш, че всички те обичат днес. Честит да бъде този ден, в който ти празнуваш. Юбилея нетке е свещен, днеска можеш да палуваш. Веселба и песни да се чуват, днеска пий с пълна сила. Юбиларите така празнуват, стой та гледай, майко мила. Вълшебница, снегът отдавна се стопи и земята диша леко, пролета живот роди и в гората, и в полето. Навсякъде цъфтят цветя, бели, розови, червени, как успява пролетта да покрие всичко в зелено. Като приказната фея, само с един замах, тя накара да се смее всичко живо в захлас. Построкрили пеперуди, штурат се насам натам, весели потоци луди, вдигат шум голям. Вълшебница е тая пролет, тя носи устрем нов, идва с птичия полет и дарява хората с любов. Отворили супермаркет, бута и гели заминаха, преди много време нейде по чужбина бяха по техни си проблеми. Има няма две години, ей го вуте се прибра и кога през село мина,
Кмета рече и го спря. Абе, Вуте, що правихте? Що се върна сам? Супермаркет отворихме и гелето остана там. Е, па с кво го отворихте? Значи сте били богати. Един ключ подправихме, ама геле се изпати. Още 3 години геле има да се учи. После може да решиме и банка да отключим. Пила мама, народна песен. Пила мама, пила вино от паница и на ору била ясна ми зорница. Що ти е, мобе, лицето, толкова засмено и ти играе сърцето като лудо ветено. Пила съм вино червено от изба дълбока, затова ми е лице засмено и душа широка. Пила мама, пила вино от паница и на ору била ясна ми зорница. Дебелото мече. Всички в гората смеят се на мечо, че приличал в снагата на боренце вече. Какво да правя, мамо, като най-обичам, мед да ближа само, а не да тичам. Мама го погледна, прегърна го и рече, трябва да наблегнеш на упражнения вече. И мечо се изправи и почна веднага гимнастика да прави, но след малко спря. Нямам сили вече. Нещо с мене стана и нашето дебело мече за бурканчето се хвана. Мама го видя и рече, пак бурканчето си взел. Ако не престанеш вече, ще станеш още по-дебел. Мечо гледаше виновен и продума с тъжен глас. Мамо, аз съм най-доволен, когато има мед у нас. Тъй мечето продължи, както то си знае, сега толкова тежи, че не може да играе. Слави се оправи. Тоя бате Слави пак се прояви, пак беля направи, помпата щупи. Де каквото пипне, всичко чупи Слави и магарето го ритна, пак не се оправи. Колко пъти тати дръпна му пердах, едно си знае бати, от нищо няма страх. Дядо се видя в чудо и му дума онзи ден, е, момченце лудо, ела за маничко при мен. Помогни на дядо Слави, че не мога вече сам нова ясла да направим и да я поставим там. Нещо с бате става, изведнъж се промени, яслата е още здрава и на двора си стои. Моя дядо май откри как да излекува Слави. Нещата, дето сам гради, се остават вечно здрави. Най-накрая бате Слави стана примерно момче, повече бели не прави и помага вкъщи от сърце. Искам те отново, искам с теб отново по мокрия пясък да вървя, да поглъщам сладката отрова от твоята прелестна уста. Пак пръсти да заровя в немирните кадрици, кажи какво да сторя, да видя топлите зеници, да може времето да върна, да те видя пак до мене, за миг да те прегърна, нежни пръсти да сплетеме. И пак под лунните лъчи, притиснати като деца, ще целувам влажните очи на най-красивата жена. Аз знам, че няма да намеря ключа за твоето добро сърце, но и през август ще треперя от спомена по твоето лице. Съдбата явно е решила друго, да бъдем с тебе разделени, аз да бъда вече с друга, а ти да си далеч от мене. Злополука. Още отдалече баба Меца чу нейното любимо мече, как гайдата наду. Ето го мечето, влиза вече в двора, държи се за муслето и на глас мърмори. Помогни ми, мамо, че умирам вече, тази сутрин рано пострада твоето мече. Както си играх, рекох да се скрия, но на ешко налетях, щях да го убия. А пък той изправи острите будли, виж какво направи, оле, майко, помогни. Баба Меца се засмя,
хайде вече престани, станало е на игра, но добре го запомни. Трябва да внимаваш, Ешко е добро момче, няма да се караш и ще бъдете добре. На гости. Те набързо седна на едно свободно място, през прозореца погледна и стана ясно. Вуте бе изчезнал като водна пара, с геле е отседнал в барчето на Мара. След минута-две влака тръгна бавно, Пена се намести по-добре и пътуването тръгна славно. Тя отиваше да види някакъв роднина, който от години работил в чужбина. Но щом във влака седна, Пена в миг заспа и на гарата последна посред нощ се озова. След час и половина обратен влак летеше и нашата позната старина в него вече спеше. И този път пропусна тая пуста гара, как можа да се отпусне и тъй да се докара. Пена се прибра от дома, бе останала без сила и намери в салона своята роднина мила. Събрание. На горската поляна от слънцето огряна нещо странно става, майче някой заседава. Тука са се сбрали мечки и чакали, вълци и лисици с изплезени езици. Всички трябва да решат още днес да изберат кой начело да застане и войвода да им стане. Страшни викове закани огласят близките поляни и борбата става люта, всеки блъска и се бута. Мечката тогава изрева: спрете вече, тишина, на мене най-прилича с тая титла да се кича. Вълчо зъбите показа, ала мечката го сряза, а чакалите юнашки подвиха рунтави опашки. Лисиците стояха свити, сякаш скоро бяха бити. Тъй приключила борбата онзи ден насред гората. Мечката спечели вота и оправи си живота. Щом войвода стана, бизнес някакъв подхвана. И както днеска става по всяка правова държава, за мечката работят тия, дето щяха да я бият. Левски е най. Кой каквото иска, може да говори, но на никой му не стиска с лескарите да спори. Европа вече гледа с други по-добри очи на всяка следваща победа на нашите момци. Левски може да покаже още по-добри игри, може всеки да накаже, щом ни подцени. Футболистите на Левски имат своя млад треньор и ще бият много лесно всеки чущ отбор. Напред, момчета сини, всявайте във всички страх, там където Левски мине, прави другите за смях. Синото море, стадиона се оказа тесен, всички нас да събере, но чуйте тая сладка песен, понесена от синото море. Сини шалчета, плакати, фойерверки, знамена, стадиона здраво се разклати под звуците на песента. И децата вече знаят кой отбор е най-голям. Враговете нека лаят, Левски ще ги бие, знам. Ние сме с вас, момчета, нищо няма да ни спре. Ако трябва цялата планета, синото море ще отнесе. Напред, момчета сини, ние няма да се спрем. С нашето свещено име отпор на всички ще дадем. Събуждане. Гората се събужда тихо от дългия си зимен сън. Листенца млади се явиха, пролет е дошла навън. Всичко се облича в зелено, земята става по-красива, времето не е така студено, зимата полека се отива. Птиците, зарадвани и те, подемат нови песни, на пейката момиче и момче измислят планове чудесни. И всичко е така красиво, трудно е да се опише, някак си неземно диво и толкова хубаво мирише. Страхливата котка, хайде всички пред екрана, времето на авто иде, на столове, на дивана, сядайте къде ли не. Всички гледаме в захлас,
Какво ни дават на екрана, само котката в този час се е скрила под юргана. Тя не мърда и не шава, само тихичко преде, нея много я смущава, дето котки аф яде. Чак когато свърши поредния смешен епизод, котката снага разкърши и излезе с пъргав скок. Нашата котка ще играе, той до утре вечерта, тя отлично вече знае кой ще дойде у дома. Зловеща истина. Столицата наша тъне в буклук. Истинска каша ще намериш тук. Бойко се захвана всичко да оправи. Кмет нарочно стана, но едно забрави. Времето, уви, не стига София да стане чиста. От балите воня се вдига и ще спре туриста. Кмета вече я оплеска. Общината нямала пари, а буклука и деска и София смърди. Май ще влеземе в Европа с помината си яма, дето вика Гошо Шопа, куче влачи, дире няма. Пролетно чистене, пена се захвана, всичко да изступа и върху дивана килибите да трупа. Отдела юргани на двора изкара и на вуте се закани в пътя да го вкара. 2 години стана, всичко правя сама, не мога да го хвана, вечно все го няма. Днеска съм решила той да тупа само, той съм наумила да носи дойде рано. А лавуте закъсня, с геле бяха на казана и пена пак сама за топалката се хвана. Истински другари, Гошо викна по едно и при вуте седна, ха! Дано е за добро и назад се облегна. Тия дни, братле, трябва да се стягам, моя ред дойде на казана да налагам. Трябват още 3, знаеш, да помагат. Работа за всички има, здраво да се стягат. Вуте вдигна чаша, бъди спокоен, Гошо. Тая работа е наша, ще викна Геле и Тошо. Ето я нарязала сланина, дружината спокойно чака по медната серпантина да потече първака. Речено сторено, Буте се засмя и рече, Геле, нещо ще ти кажа, време е и ние вече да купим ивица от плажа. Там ще построим хотел на няколко етажа, чертежа съм го взел и няма да се откажа. Имам там един познат, който от това печели. Казват, вече е богат, купил още 2 парцела. Геле, килна се каскета, абе, Вуте, я се откажи, гледай си му кмета, къв хотел си построи. Тъй, че можем и ние нещо тук да си направим и парите да избием, много лесно да се справим. Тогава Вуте му предложи, имам тук 1 парцел, можем да вложим и да вдигнем мотел. И само за година мотела беше построен, в него всичко има и е пълен всеки ден. Без да ходят надалече, Буди и Геле са добре, печалбата им всяка вечер непрекъснато расте. Парите ли, Буди и Геле прецениха, че печалбите вървят добре и тлъста сума подариха за лечението на едно дете. То можеше да се оправи, но само в чужбина. Затова мотела му направи голям подарък да замине. След 1.5 месеца детето здраво се прибра, през мотела първо мина и през сълзи обеща. Благодаря ви от сърце, че мога вече да живея, целувам ви ръце за тая хубава идея. Тук пред всички обещавам да се уча с пълни сили. Днес приятел вече ставам с дарителите мили. И детето се разплака, то бе истински щастливо, че този ден дочака да разбере, че е живо. Буте и Геле му дариха още хубави неща, даже сметка му откриха, за да има нещо зад гърба. Това дете порасна вече и пред мотела построи една чешма с човече, та на всички да върви. Край на 2-ра писта.
край на осма касета.